И здравейте хора от YouTube, аз съм Ретрейзър, тук с мен Алко БГ и днес Здравейте и днеска правим ревю на новия ни канал, който се казва KA Production. Криси, дай аз да поема. Поема я, като си толкова добър, давай. Така, хора, това е новият ни канал, аз съм Алко БГ. Ако случайно някъде ме познавате и сте виждали Алко БГ, това съм аз, както чувате и разбирате по гласа ми. Да. В момента, хора, нас няма общо взето, не сме в сървър, аз цъкам FIFA 15, а пък Кристиан е в някакъв Minecraft World. Общо взето ние ще снимаме на игрите на CSGO, ще снимаме FIFA 15, аз ще снимам също така и на някои много игри, тъй като имам... Да, той е сигурно отбелязал. Просто вкарах уникален гол на FIFA 15 Ultimate Team. Значи ще снимаме на много игри, имаме много игри купени от Steam. Той има много игри, аз имам две. Да, той ще снимаме на CSGO много, ще снимаме на FIFA 15, FIFA World имаме двамата, да ви спохваля, имам целия Ливърпул и 100 MS3 и цялата испанска лига. Добре, че му казах как да си го направи 100 MS3. Трябва да имаш треньор, аз... Трябва да има треньор и схемата. Все едно, сега няма да говорим за това. Да, ще говорим когато цъкаме FIFA World, което ще е сигурно след мъничко. Да. Той е надаскал, защото аз съм болен и няма да ходя надаскал и ще направя... Ние сме от един клас, само да кажем. Да. И ще снимаме влог, защото преди снимах един влог в Алко БГ, но трябваше да бъде изтрит заради едно детенце, дето се разрева. Познавате го като Веско Садъра Мини Геймър с България. Да, той Алко БГ може би ще се затваря канала. Да, аз ще го затворя, това е истинско, това е вече е факт. Това е нашия канал, той ще направи последен клип, в който ще рекламира новия канал. Да. Да знаете, не се unsubscribe-вайте от мен, тъй като по някое време може и да реша някакси да се върна в стария канал и направо се изнерви, защото направих уникална грешка и каква. Да, и то е... Да, може и да се върна, така че не се unsubscribe-вайте от канала ми. Също така, някога може и да снимаме ревюто на клавиатура, на неща. Ще снимаме предизвикателството с Канела. Какво? Ще снимаме предизвикателството с Канела. Да, може би тази силата, надявам се този път нищо. Може да надявам се този път нищо, да няма никой да не се жени, никой да не му става лошо. Аз съм си в нас, тъй че не би трябвало да ми стане лошо, пък леля ми ще се женат вече, ще си правят сватбата през лятото, тъй че... Ай, те много ма дразнат. Слаймовете? Слаймовете. Трябва да ги маха. Хора, ако се чуете какво сторя, просто някаква си къщичка. Да. Някаква грозна... Искам да ми дадете АВП Асимов, защото съм кинес. Не му давайте АВП. Защото ще ги разцепвам. Не го заслужава. Заслужавам го. Да, бъзикам се тук. Дами и господа, това беше за това ревю. Не е това за ревю, аз искам да кажа нещо. Може би ще снимаме на Payday the Haze, но това не го обещаваме, защото... Да. Със сигурност. Това е... Не го обещаваш го спокойно. Дим папа! Тъпа да срана гледа. Ще има линк към канала на Алко БГ, ако искате да го посетите. Да, и да му видите какво съм пронала. Добре, той не е про, както и да е. Пара съм изве, знаеш какъв ей съм правил на клипов матч в Чай още малко да го продължим да си довърши къщата. Все едно няма да си довършим, защото вече почна да става тъпо. И да, хора, това беше от този клип и до скоро!